Превоза ми се тръгна, вече официално съм сам. Днес ще ви покажа няколко много интересни неща. В Средна гора сме и сравнително близо до пътя, който ме оставиха, са две от нещата, където отиваме да видим днес. И най-важното нещо е, ще спим в гората. Така, първото нещо, което е точно на 20 метра от пътя, където може да мине кола, е мегалит Кутела. Накратко, това е много древен мегалит. Със сигурност е изработен от хора. В интернет казва, че е на създаден 9 век, но никой не е сигурен. Някои хора казват, че е чаша, че се е използвало за ритуали. Всъщност, реално никой не знае за какво, защото не е изследвано. Доколкото знам, и тук наоколо не са правени изкопки. Но е много интересен и се струва да се види, защото е близко от пътя. Като напишете в Google Maps Кутела, близо минава се град Палбаня, после село Турия и общо взето е на 10-20 км от село Турия. Сега ще покажа още едно нещо, тук наблизко трябва да има. Още един мегалит. Да, само около 20-30 метра. Това е Тракийски комплекс. На пръв поглед за непрофесионалното око няма признаци, че е създаден от човека. Нали, аз не виждам някакви правилни, може и да е напълно естествен феномен. Но не знам. Ако вие имате повече информация, напишете долу в коментарите нещо интересно за тези два мегалита. Като цяло готини са, струва се да се видят, но с една дума, с две думи, стар камънак. Започна да се заоблачава, което не е изобщо добре. Там небето е чисто, но тук се създават облаци. Сега отиваме към връх Братан. Не знам много какво да очаквам. Никога не съм ходил. Единственото, което знам, че накрая ще ни чака кула, която ще изкачим. Ще ви покажа. Ще ви покажа пътя. Това е черен път. Е изключително равен. Може да правим сравнително скоро. Планът за днес е следния. Качвам се до върха, доколкото видях, горе има също хижа. Не знам дали е отворена, любопитно ми. След това трябва да слезнем и искам да пренощувам някъде долу, по-близо до двата мегалита, които преди малко бяхме там. Защото утре в 8:30 трябва да бъда на мястото, от което ме оставих. А на места се губи обхвата и може да нямам телефон. Между другото си нямам идея колко далече е върха. Така по груби мои сметки от Google Maps, няколко часа в посока.
Изпече слънце, има надежда. Вижте стъпки от някакво диво животно. Тук е пълно следи от диви животни. Тук има едно диво животно, тук друго минава. Доста стъпки има от животни, което е страхотен признак. Нали стига да не са мечки. Хижа брата, хижа свежен дом. Сме нагоре. Като се застоиш малко по-дълго време на едно място и става хладно. Около 10-11 градуса, казва, че. През нощта може би ще падна до около 4-5 градуса. Тук се открива вече хижата. Сигурно се надявам да е обитаема техника. Там има светната лампа. Ще имам от другата страна да видим. Това изглежда сега що е правено. Скоро може би лепен камъка. Ще не е изсъхнал. Няма никой. Видях тук в началото една табелка към върха. Връщам се към нея. Представях си една стара хижа. Това си е направо голям хотел. Ще бъде, най-вероятно. Ето го е върха. Това е голямата кола. Сега ще скачим на нея. Там съдничка. Не знам дали взяхте. Ще си оставя тук чантата, понеже е доста тежка. И ще си взема само храната нагоре, заедно с телефона. И ще хапнем горе. По принцип имам малко страх от височение, но това си е много страшно. Ще ви покажа. Не знам дали на камера изглежда високо. Много високо. Там видяхме страничката. Е, там някъде беше. Тук малко почва да се клати и това нещо е откачено. Не е добре. Малко е притеснително. Почти сме добре. Това нещо също е имал някаква лъже, който държи колата и доста по-страшно, колкото си представях. В никакъв случай нямам тук. Доста е поръждясал и не знам колко е безопасно да се качваш по тази кола. По принцип и не бих би събирал да го правите. Доста е високо. Директно слизам и ще ям долу. Виждате как там има един кабел, който отива до земята. По принцип трябва да има още 4. Там трябва да има и от тези двете страни трябва да има. Тук и зад мен. Но явно с времето се скъсали. Това ще е едно от малкото видеа, в които няма да си готвя храната на място. Няколко кучета са. Мисля, че ме чуват си. Лаят заради мен. А между другото, ако собствениците на хижа да гледат, отворен съм за спонсорство. Ще се дали да отида до хижа свежен. Почти 3 часа е. Мисля, че имам време. Зависи на колко далече е, но не пише на колко далече е. Но пък табелата изглежда сравнително нова, така че може и да работи. Добре, потегляме.
тегляме към хижа Свежен. Това е пътя. Аха, тук ме втъбене. Хижа Розовец, хижа Свежен. Плана е горе-долу към 6 часа да сме близо до хотела. Охо! Сега ще ви кажа какво открих току-що. Беше на пътя ми. Герой от предния клип. Бях трябвало да ви казвам, при господин дъждовник да ме прекъсне, бях трябвало да ви казвам за плана. Около 6-6,5 късно трябва да стигнем до хотела. Някъде близо до него ще пренощуваме. Кръстопътя, където хванахме за хижа Свежен до хотела е горе-долу 1 час. Изкачих от хотела до хижата за час и половина, но като имате предвид, че съм спирал на доста места да снимам и то става бавно. Така че може би за около час се изкачва, за час се слиза. Средна гора е много красива, много приятна. Вървя от половин час и реших да вървя в Google, дали изобщо има хижата. Каза, че има и се намира на 2 часа и половина от хижа Братан. Тоест няма да успея да стигна и да се върна на време. Затова се връщам. Ще видя колко да погледна, нали, преди да тръгна, но кой раз се сети. Стигнах до разклона, където тръгнах за хижа Свежен. Продължаваме надолу. Вижте само за какъв път става въпрос. Няма една дупчица. Сърничка не пресече току-що пътя. Тук отдолу виждам пътя. Мисля, че ако мина директно, доста ще скратя. Почти стигнах до хотела. Сега трябва да намерим някъде подходящо място да правим заслона. Някъде тук в тази полянка ми изглежда така привлекателно. Това място изглежда добре, понеже над мен има много листа и ако завали вечерта, те ще им падат и няма да съм целия мокър. В един от предните ми клипове бях ви показал с едно щракване на пръстите колко лесно се сглобява палатка. Обаче тогава някакси самия монтаж не беше толкова добър и не се получи много добре. Сега ще ви покажа колко съм задобрял в монтажа. Айде. Нищо не става. За втори път лягам на хамак при живота ми. Първият път стоях 5 минути. Днес ще пренощувам на хамак. Не знам колко ще е удобно. Не знам изобщо дали може да се спи. Не знам колко ще стане студено. Приготвил съм си спален чувал, някаква друга резервна дреха. Забравих да взема лампата. Статива ми се изчупи. И така. Ще хапвам и ще лягам. Малко заваля. Дано не мина мокри дъжда. Мисля, че ще е проблем. Вземем малко тук защита. И така ще се видим на сутринта. Доста силно заваля. И сега съм суха, ама не знам как ще съм после. Дано намалее или спре. 4 поведе. Ма някаква животинка близо до мен. Няколко са. Не знам какво е.
Добро утро. Спах доста добре. С изключение на това, че ме събудиха тези жълтинки през нощта. В сравнение с предни видеа. Просто е много изключително по-добре. През нощта само валяме половин един час, малко така по-силен дъжд. Не ме намокри много, съвсем малко капки пропускаха през склоните. Вчера беше пълнолуние и цялата гора беше много светла. В принцип, когато си в гората сам вечер, за хората, които са били сами в гората вечер, ще разберат, усещаш едно странно, зловещо чувство, но тук не, тук е различно. Тук беше много спокойно. В принцип, когато си в гора, особено в иглолистна гора, постоянно се чува как пада нещо, дървета, клонки, животинки се движат. Постоянно чуваш ни странни звуци и това добавя към това зловещо усещане. Но тук това нещо го нямаше. Тук гората беше спокойна, все едно беше спряло времето. Беше толкова тихо почти през цялото време. Беше много интересно. Не знам дали си внушавам или има нещо, но това място наистина е специално. Не си купувайте стативи от Китай. Статива тотално ми се разпадна вече. Бях планувал да направя в няколко кадъра преди да ви кажа чао, но няма да е. Благодаря много, че гледахте. Последвайте ме в всички социални мрежи, долу в описанието ще бъдат сложени. И чао. До нови срещи. И subscribe.